Покана за изложба на три художнички, която се казва Еднакво различни. Те водят различен живот, но общият им стремеж към спокойствие чрез изкуството ги обединява. Изкуството на всяка една има свой собствен индивидуален почерк. Те разказват различни истории, които се преплитат, как вижте. В музея на Борис Христов в столицата е поместена изложбата Еднакво различни на три художнички – Мирела Димитрова, Десислава Заверинова и Аделина Васева. Еднакви са в техните биографии, в началото на творческия път на художничките. И трите са родени в артистично семейство, и трите завършват Национална художествена академия, и трите работят в сферата на изкуството, но всъщност творят в различни сфери. Това е различното между тях и еднаквото е, че и трите започват да творят по-активно по време на COVID-пандемията. И трите всъщност откриват спокойствието, откриват удовлетворението в творческия процес. И творбите, които наблюдаваме тук, са направени точно в този период. Това е, което ги обединява. Което ги различава са различни стилове, различни цветове, техники и похвати, които могат да се видят в този музей. С моите творби искам да покажа една игра на светлина и сянка на черно и бяло, различните нюанси между черното и бялото, движението, динамиката на художествените средства, на четката, на боята. Те са като прозорец към душата на автора. Моята част всъщност е най-цветната част от изложбата. При мен има много цвят, много детайл. И всъщност това е начинът, по който аз изразявам себе си, защото по професия съм реставратор. И всъщност професията, аз имитирам почерка на други художници основно, но в реставрацията има стил на ретуширане, който е тратеджо, и всъщност това са едни чертички, които се повтарят. И всъщност така аз постепенно и открих своя стил, защото се усещах как след работа продължавам да повтарям малки детайли и в един момент почнах да вкарам форма, цвят и всъщност изградих собствения стил. По-голямата част е всъщност от пътувания, които съм правила из Европа. Европейски градове са Будапеща, в Италия няколко града и Ница, има доста картини от Ница. Всъщност, където съм била и когато станах после затворена в предпандемията и нямах вдъхновение от къщи друго, имах много фотографии, които бях направила по време на пътуванията, които ползвах за основа, но не директно, тъй като това много стяга и е трудно да намериш изражение по-творческо и по-необичайно, когато рисуваш директно от снимка. Затова започнах да правя бързи скици с въглен и после по спомен от скиците правих всъщност творбите, които виждате тук, така че те не са, нямат много общо с снимките, като цветност даже съвсем. Композициите са различни и са по-скоро моето усещане за това какво съм преживяла в момента, в който съм видяла тези сгради, повечето са руини. Изложбата ще бъде в музея на Борис Христов до 1 декември.